Здравейте, приятели, аз съм Айхан Фая. Някой от вас някога запитвал ли се защо в Европа не строят небостъргачи? При условие, че в Америка във всеки един голям град има стотици небостъргачи. Каква е причината? Кой спира този процес или просто това е такава традиция? Днес в този видеоклип ще научите неща за Европа и САЩ, които преди това не сте ги знаели. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че този видеоклип ви е бил интересен, полезен и информативен, бих се радвал за един лайк, един коментар и защо пък не абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Ако се качите до наблюдателната площадка на голям европейски мегаполис, ще откриете доста странен архитектурен феномен. Пейзажът на многомилионен град ще представлява равно море от нискоетажни сгради и само на някои места ще се виждат високи кули, надребни църкви или просто телевизионни кули. Къде са модерните сгради с футуристични форми, които подпират облаците с покривите си? Днес ще разберете отговора на въпроса защо в Европа не строят небостъргачи. За да отговорим на този въпрос, първо трябва да пътуваме назад във времето, преди почти 100 години. САЩ, началото на 20 век. Строителството на небостъргачи става широко разпространено в редица големи градове. Вследствие от изработката на електрически асансьор, вече е нямало ограничение за височината на сградите и те буквално са се издигали една след друга, докосвайки американското небе. Такива известни сгради като Chrysler Building, Waller Building и много други. Небостъргачите веднага се превръщат в центрове, които събират около себе си икономическият елит. В Европа на подобна архитектурна мода се е гледало скептично. През 1921 година немският журналист Зигфрид Краукер възмутено е написал: "Грозотата на Ню Йорк е известна на всички. В този град чудовищните кули са навсякъде, подредени без никакъв ред и украсени отвътре и отвън с прекомерен и безсмислен лукс. Очевидно Европа след Първата световна война не е могла да си позволи икономически. Разбира се, че са строили високи сгради, но тяхната височина рядко е надвишавала 15 етажа, а външният вид е бил умишлено прост и функционален. Освен това, в такива сгради са били разположени само държавни институции, фабрики, офиси и кина. Консервативните европейци са отказвали да живеят в високи сгради. В Северна Америка е имало ново поколение архитектура и на европейската инфраструктура се е гледало като на остарял модел, а Европа напротив се е придържала към вече съществуващите идеи, приемайки идеите на САЩ за унищожаване на ценностите. Поради тази причина и двата континента са избягвали да приемат взаимно градоустройствени концепции. Не е изненадващо, но и след Втората световна война отношението в Европа към небостъргачите почти не се е променило, дори когато въпросът за увеличаване на жилищният фонд е бил особено остър. Опустошената и съсипана Европа се е нуждала от огромни количества нови жилища. Високите сгради биха били бързо и ефективно решение на този проблем. Обаче властите по всякакъв възможен начин са отказвали строежа на високи сгради. А в Западна Германия изобщо са били издадени укази, забраняващи строежа на сгради по-високи от кметството. Гражданите вярвали, че небостъргачите в никакъв случай не трябва да ги лишават от въздух и слънце и те са решили да ограничат строителството на високи сгради само в бизнес районите. Ако е била издигната висока сграда, тогава тя е била предназначена най-често за пренасилване на бедните, а височината се ограничавала до 20 етажа. Но ако в САЩ небостъргачите винаги са били символ за богатство, просперитет и прогрес, то в Европа високите сгради бързо са се превърнали в знак за бедност и социални проблеми, възникнали след Втората световна война. Ситуацията е била малко по-различна в Източна Европа, особено в страните повлияни от Съветският съюз. Сгради подобни на небостъргачи започват да се строят там още през 50-те и 60-те години на миналият век, по-специално в Литва и Латвия. Това са били така наречените серийни сгради, които са служили перфектно за жителите, повтарящи и опростени сгради. По-скоро обаче този факт е причината първите небостъргачи да се появят в други европейски градове. Един вид опозиция на съветските архитекти. Най-значимата и реална причина за липсата на небостъргачи в Европа, според експерти, се нарича явлението наречено брюкселизация. Хаотичен подход към градското обновяване, при който има неконтролирано масово събаряне на исторически сгради, заменяни от модерни. Този термин е използван за първи път от журналисти във връзка с масовото събаряне на исторически сгради в Брюксел през 60-те и 70-те години на миналият век. Насрочено да съвпадне със световното изложение на Експо 58. Властите са решили да събарят порутени сгради, да премахнат
премахнат трамваите и да разширят алеите. В бъдеще строителите са харесали тази практика и историческият център е продължил да се влошава, да се разпада и изчезва. Подобни дейности завинаги са отблъснали европейските архитекти да повтарят подобни грешки. Унищожаването на исторически значими райони. Скоро и други градове са започнали да спазват тези правила. Градостроителите спазват тези насоки и до днес. По-специално културни и исторически сгради са запазени в центровете на европейските градове. До тях не се появяват нови сгради, за да не се повреди автентичният им дизайн. А съдбата на европейските небостъргачи е да строят скромни сгради в покрайнините на града или в специално определени райони. Въпреки това, всяка година тази ситуация се променя драстично. Времето тече неусетно и архитектурата на Европа преживява влиянието на много култури и народи, населяващи я през 21 век, а много експерти дори прогнозират бум в строителството на небостъргачи през следващото десетилетие. Старите консервативни възгледи се превръщат в минало, а на хоризонтите на съвременните европейски мегаполиси се появяват все повече небостъргачи, докосващи небето. Какво е вашето мнение за видеоклипа? Някой от вас знаел ли е тези факти за Европа и за САЩ? И по-точно защо в Европа не строят небостъргачи? Долу в коментарите споделете вашето мнение. За мен е удоволствие да чета и да отговарям на вашите коментари. Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!